И така, пробно изследване. Ние говорихме в първата тема, когато ви представих схемата на едно изследване, че някъде там междинна стъпка между подготовката на изследването и реализацията на изследването се появява пробното изследване. Като ви казах, че може да го отнесем като последна подфаза или последен подетап на подготовката, може да го отнесем и като първи етап на реализацията. В общи линии няма особено значение къде точно ще го отнесем. Тоест, както го бяхме нарисували с едни линии, няма значение дали отляво ще е пунктираната линия, отдясно ще е плътната или обратно. Важното е, че то е там. А дали казваме, че е част от подготовката или че е част от реализацията, това е второстепенна или третостепенна подробност. Сега, тук при пробното изследване нещо, което е изключително важно, е, че всъщност целта на пробното изследване не е да съберем данни, а целта на пробното изследване е да тестваме инструмента. И то да тестваме инструмента не в този смисъл, който говорихме с вас за валидност, надежност, консистентност, нормалност на разпределението и така нататък. Това вече го правим чак когато стигнем на ниво анализ. Нали? Тогава правим всичките тези анализи. Тук тестваме инструмента от гледна точка на това как ще работим с този инструмент с съответните хора, т.е. с съответните изследвани лица, с съответните наши респонденти. Т.е. ние трябва да сме сигурни, че когато ние имаме един инструмент, дали ще е въпросник, дали ще е анкетна карта, съответно този инструмент се разбира еднозначно от респондентите. Сега, тук има една тънка разлика, която от моя гледна точка не е особено съществена, но все пак да ви кажа. Нали, ние говорим за анкета, говорим за интервю. Фактически анкетата се прави с въпросник и интервюто се прави с въпросник. Когато говорим за количествени методи, разбира се, защото има дълбочинни интервюта, които са по друг начин, те са част от качествените методи. Някой от вас попита в началото дали ще говорим за дълбочинни интервюта и ви казах, че няма да говорим. Но когато говорим за количествени изследвания, можем да правим анкети, можем да правим интервюта. Въпросника, който използваме в един и в други случаи, инструмента, който използваме в един и в други случаи е въпросник. Но каква е тая тънка разлика между анкета и интервю? Прието е анкета да се нарича тази ситуация, в която вие подготвяте въпросника, разпечатвате го, давате го на съответните респонденти, но те сами четат въпросите, сами отграждат отговорите и после ви го връщат попълнен. Сега може да не го давате вие лично, но може да имате анкетьори, които да играят ролята на куриер, т.е. трябва да вземат въпросника от вас, да го занесат на изследваното лице, да го изчакат то само да си го прочете, да си го попълни, да го вземат попълни, да ви го върнат. Така че в този случай ролята на анкетьора е по-скоро да бъде нещо като куриер, нещо като посредник. Но имаме и другата ситуация, при която анкетьора чете въпросите, анкетьора огражда отговорите. Тази втора ситуация вече се нарича интервю. Тоест, такава е терминологията. Нали? Анкета правим, когато изследваните лица сами четат въпросите, сами ограждат отговорите. Интервю правим, когато анкетьора чете въпросите, анкетьора огражда отговорите. Сега, това има обаче детайли, които са важни. Те са свързани с самия инструмент, с самия въпросник. Защото в единия случай ние, когато даваме въпросника, който да бъде попълнен от самите хора, ние трябва, нали, тук в двата случая е важно да имаме пробно изследване, но тук е много важно как самите изследвани лица си взаимодействат с този въпросник. Тоест важно е дали те разбират въпросите. Важно е дали те разбират въпросите по същия начин, по който ние ги разбираме, защото ние говорихме с вас, че може да има двусмислени резултати, но може да има и двусмислени въпроси.
или може един въпрос, а ние да го задаваме по начин, по който един респондент да го прочете по един начин и да разбере едно нещо, друг да го прочете по друг, т.е. възможни са такива двусмислици във въпросите. Възможно е въпросите да са формулирани неясно, т.е. респондентите да не разбират за какво ги питаме. Възможно е да имаме проблеми с скалите на отговорите. Т.е. възможно е да кажем, ние така да сме дефинирали скалата на отговорите, че респондента да не намира за себе си отговор. Т.е. да кажем и нито едно от тези, които са посочени, аз не мога да го оградя. Възможно е също така така да сме дефинирали скалите на отговорите, че да има припокриване. Т.е. респондента да каже, ми това е вярно и това е вярно, и аз сега не знам как да го направя. Сега, разбира се, това е нещо, което би трябвало ние да сме го гледали внимателно. Има и решение на всички тези въпроси. Да кажем, формулировката на въпросите винаги може да се изглади, да се преформулира. Аз ви казах в самото начало, когато сравнявахме качествени и количествени методи, че можем, ако е толкова двусмислен въпрос, да зададем два въпроса или три въпроса. Т.е. вместо в един въпрос да се опитваме да питаме за няколко неща и по този начин да го правим двусмислен. За всяко отделно нещо да формулираме отделен въпрос и тогава ще имаме повече въпроси. Ако въпросът е формулиран неясно, нали, въпрос на редакция, може да го предактираме да стане по-ясно. Ако нямаме опция, т.е. респондента не намира себе си в скалите, в скалата за отговор, не намира никой отговор, който той би обредил, това също е лесно решимо, като просто добавим една опция друго. И сложим едно многоточие, нали? Там ако някой не намира себе си във вече зададените отговори, може да си допише, да напише друго и да допише това, което смята, че е вярно за него. А ако има такива въпроси, при които един респондент може да избере повече от една опция, просто пишем инструкция. Вие предполагам, че сте виждали вече такива въпросници и знаете, че обикновено под всеки въпрос се пише: моля, посочете само един отговор, моля, посочете всеки верен отговор. Така че всеки един от тези проблеми е решим, стига ние да разберем, че има проблем. И то, ако ние не знаем, че има проблем, ние просто ще отидем на терен с един негоден инструмент. И затова целта на пробното изследване е да установи всички възможни проблеми, които инструмента поражда, и то, които инструмента поражда при взаимодействието с респондента. И когато респондента се сблъска с инструмента, какви проблеми биха могли да възникнат. И съответно, такъв случай, как правим пробното изследване. Нали? Ако предполагаме, че ще правим анкета, т.е. ако предполагаме, че ние ще даваме анкетната карта на хора, те сами ще я попълват и ще ни я върнат попълнени, обикновено правим пробното изследване с малка извадка, кажем 5, 10, 15 човека, които са част от съвкупността, като това, което така силно се препоръчва и на практика, когато се прави пробно изследване, се прави, е, че респондента попълва, но в присъствието на изследователя, в присъствието на някои членовете на екипа, и съответно във всеки момент, в който респондента има проблем някакъв, той го споделя. Всъщност това е инструкцията към респондента. Всъщност, когато вие започнете да правите пробно изследване, това, което казвате на хората, които сте поканили да участват в това пробно изследване, казвате: ние не целим да съберем информация за вас, ние целим да разберем доколко вие правилно, добре, успешно се справяте с този въпросник. Затова ви молим, всеки път, когато се натъкнете на проблем, възникне въпрос, веднага да го споделите. И всъщност, когато тези респонденти, които са в пробното изследване, започнат да четат, и те казват: ми ето тук сега на пети въпрос не разбирам какво ме питате. Нали? И вие си записвате, че респондента не разбира какво го питаме в пети въпрос. Нали? Тук не е идеята вие да му обяснявате въпроса, пък той да търси отговор, защото не е идеята да разберем какво мисли той в пети въпрос. Идеята е да разберем, че с пети въпрос има въпрос. Така че когато това чанжа е слабо. Да. Пак някакъв шум се появи от някъде. Съответно, и разбира се да разберем какъв е проблема. Нали? Той като каже не разбирам въпроса, ви трябва да питате какво не разбирате, какво не е ясно. Нали?
къде е проблема точно в формулировката. Така че всички тези неща си ги отбелязвате и след това сядате и преработвате съответния въпрос. По същия начин, ако да кажем има въпроси, които са двусмислени, нали? Респондент така, ама сега вие какво имате предвид? Това ли имате предвид или това имате предвид? Нали? Вие отново си записвате, казвате, ми тук може да се прочете въпроса по този начин, може да се прочете по друг начин. Нали? И различните хора могат да го прочетат по различен начин, значи очевидно има двусмислие, трябва да се оправи. А по същия начин скалите на отговора. Нали? Респондента казва, ама тук няма нито един отговор, който аз бих посочил, пък вие не сте сложили друг, примерно. И тогава, нали, или слагате друго, или питате, а вие какво бихте посочили, така че ако е нещо важно, което сте пропуснали, да го добавите като отделна опция. Ако не е толкова важно, ако е нещо по-маргинално, тогава просто ще сложите отговор друго и готово. Нали, по същия начин, ако няма инструкция, нали, човека казва, аз сега тук мога да посоча два отговора, но отгоре не пише, моля посочете всеки верен, нали, вие трябва да добавите съответната инструкция. Или ако, примерно, държите много да един отговор, тогава пак трябва да добавите съответната инструкция. Така че всички тези неща се изчистват в непосредствена комуникация. И затова казвам, че тук обикновено членовете на екипа го правят, а не взимат анкетьори, защото членовете на екипа трябва да видят всички пропуски, които има по инструмента, за да могат да ги оправят и съответно да отидат на терен с вече оправен инструмент. Така че това е в тази ситуация, в която имаме анкета. Сега, в другата ситуация, когато ще правим интервюта, т.е. когато анкетьора ще чете въпросите и анкетьора ще огражда отговорите, има известни нюанси. Първият нюанс е, че обикновено в този случай ние можем да си добавим допълнителни опции към отговорите на въпроса, които са служебни, така да се каже, служебни в кавички, които по същество не са отговор на въпроса, но са ценна информация. Обикновено това са опции, които са свързани с неотговаряне. Тоест, ако анкетьора зададе въпроса и човека не отговори на този въпрос, може анкетьора да отбележи защо не е отговорил. Има няколко стандартни опции, всъщност три са стандартните, но понякога има и други, които са извън тези стандартните. Аз ще ги обозначи така, както обикновено се обозначават на английски. Първата опция, разбира се, е отказ, refusal. И респондента отказва да отговори. Така че ние може да сложим такава опция отказал и ако човека не ще да отговори на въпроса, анкетьора просто да отметне, че има отказ. Другата опция обикновено на английски се нарича decay, което е don't know или не знам. Или човека казва не знам, или няма мнение, или не мога да отговоря на този въпрос и така. И третата опция, така от те, които са най-трите, най-популярни, е NA, not applicable, т.е. въпросът не се отнася за съответния респондент. Нали, най-простият пример, ние го видяхме тук с вас в данните, но не му обърнахме внимание. Най-простият пример е ето този. Нали, най-напред има пушат или и след това колко цигари пушат и виждате, че всички, които са казали, че не пушат, имат 0 цигари. Всички, които се пушат, са посочили там колко цигари на ден пушат. Така че всъщност за тези, които не пушат, втория въпрос е not applicable, но той не се отнася за тях. Ако те вече са казали, че не пушат, е абсолютно безсмислено ние да ги питаме по колко цигари на ден пушат, защото този въпрос не се отнася за тях. Така че това са трите най-често използвани опции. Refusal, отказ, не знам и въпроса не се отнася до мен. Разбира се, аз съм виждал изследвания с 4, с 5 такива допълнителни добавени опции, които са при откази, но тези трите са малко или много стандартни или малко или много най-често използвани от всички. Така че това може да бъде направено в самия въпросник, нали? Тъй като въпросника няма да се дава и човека няма да го вижда, само анкетьора ще го вижда, то това може да се направи във въпросника.
И това, разбира се, абсолютно безсмислено да се направи, когато човека сам попълва. Нали, тези неща няма защо да се слагат. А когато човек сам попълва, ако той не отговори на въпроса, просто нищо не е обредило, но ние няма как да знаем защо. Така че това е допълнителна информация, която ние може да съберем, когато работим с анкетьори. Сега, другото, което е важно, което в някакъв смисъл е важно и при, при анкетите, не само при интервютата, и пропуснах да го кажа при анкетите, това също трябва да го, да го съобразим и да го да следим за него при пробното проучване. Много често в самите анкетни карти има така наречените преходи. Т.е. има преходи и е казано, ако отговорите на въпрос номер 5 с не, прескочете въпрос номер 6 и отидете директно на въпрос номер 7. Нали, както пак този пример. Нали, тук, понеже ако те кажат не, изобщо няма защо да ги питаме колко пушат. Така че, когато те стигнат до въпроса пушите ли, отдолу трябва да пише една инструкция. Ако сте отговорили с да, моля отговорете на следващия въпрос. Ако сте отговорили с не, моля прескочете следващия въпрос. И тук това трябва да се изтества задължително, доколко на респондентите разбират инструкциите, доколко спазват инструкциите, защото понякога практиката показва, че респондентите не ги спазват тези инструкции, не ги ли четат, не ги ли разбират, не знам по каква причина, но не ги спазват. Затова, ако се върнем пак към анкетата, нали, ние говорим, че трябва да тестваме и инструкциите. Нали, освен тези инструкции, моля, посочете само един верен отговор или моля посочете всеки верен отговор. Трябва да изтестваме тези инструкции от типа, ако сте отговорили с да, прескочете въпроса, ако сте отговорили с не, отговорете на следващия и така нататък. Защото това е важно. Нали? То, ако тези хора, които са ви в пробното изследване, не разбират инструкциите и не ги спазват, това означава, че най-вероятно и другите респонденти, които вече са в същинското изследване, също няма да ги разберат и също няма да ги спазват. Затова е добре да видим как тези респонденти в пробното изследване реагират на тези инструкции, дали всичко им е ясно, дали може по някакъв друг начин да се формулират инструкции, така че да стане по-ясно и така нататък. Същото нещо, връщам се сега пак към интервютата, същото нещо важи и за пробното изследване на интервютата, но там трябва да сме сигурни, че анкетьорите добре разбират какво трябва да правят. Защото, за съжаление, се случва понякога и анкетьорите да не спазват инструкциите и съответно да... не знам, по някаква причина не ги спазват, не ги ли разбират, пренебрегват ли ги, какво се случва, не е ясно, но не ги спазват. Така че тук, освен че трябва да има пробно изследване с потенциални респонденти, трябва да има и пробно изследване с потенциални анкетьори. Тоест да им се обяснат въпросите, съответно да им се обяснат инструкциите, да им се обяснат всички тези преходи и съответно да получим някаква обратна връзка от анкетьорите, която ще е полезна. Защото аз съм участвал в такива инструктажи, обикновено инструктажите на анкетьорите са доста дълги. Разбира се, зависи от изследването, но да кажем, като минимум един час продължава един инструктаж, понякога продължава и около 2 часа. И на тези инструктажи се минава анкетната карта въпрос по въпрос. И то, ние не го наричаме пробно изследване с анкетьори, наричаме го инструктаж на анкетьорите, но така иначе минаваме картата въпрос по въпрос, инструкция по инструкция и на всеки въпрос се спираме, обясняваме какво се очаква от анкетьора и питаме за обратна връзка. И очакваме, ако има някакви питания и ако нещо не е ясно на анкетьорите, те да ни подадат такава обратна връзка, което, разбира се, би ни помогнало да подобрим още въпросника, нали? За да може тези неща, които те са ни питали, ние да ги отразим в последната версия на въпросника. Така че това е важно да бъде направено. Съответно, другия нюанс, който е важен, когато се работи с анкетьори, нещо, което на тези инструктажи анкетьорите много често задават като въпрос, това е доколко анкетьора има свобода да преразказва въпроса.
защото все пак ние попадаме на всякакви респонденти. Ние ще говорим в следващата тема за представителни извадки, но ако извадката е представителна, това означава, че ние ще попаднем на най-различни хора. Ще попаднем на хора с високо образование, които може би няма да имат проблеми да прочетат въпросника и да разберат какво ги питаме и да отговорят, но сигурно ще попаднем на хора, които са с ниско образование, за които би имало проблем с разбирането на въпросите и така нататък. И когато се работи с анкетьор, анкетьорите много често това питат. Ами сега, ако респондента не разбира въпроса, доколко аз имам право да му преразкажа какво се пита в този въпрос, което при всички случаи не е препоръчително. Али по-добре е ние да изчистим въпроса и да го формулираме по такъв начин, че всеки да го разбере, отколкото да оставим някаква свобода в ръцете на анкетьорите по много причини. Първата причина е, че ако ние позволим това да се случва, решим, че е неизбежно и няма как да не се случи, това означава, че ние трябва много добре отново да инструктираме анкетьорите да го правят по един и същи начин. И защото ако един анкетьор преразкаже въпроса със свои думи по един начин, а друг анкетьор преразкаже същия въпрос по друг начин, това би довело до потенциални изкривявания. Това е първия проблем. Втория проблем е да се избегне сугестията, защото може чрез този преразказ анкетьора да насочи респондента, което ние не желаем. Ние винаги, когато отидем на терен, ние искаме да разберем това, което хората мислят, а не това, което на нас не си искат те да мислят. Има една разлика между двете и е възможно, може би несъзнателно, може би неумишлено, но опитвайки се анкетьора да направи въпроса по-лесен и съответно да го разкаже на респондента на език, на който респондента ще го разбере, това може да се окаже и сугестия и да насочи респондента в някаква посока, която иначе, ако той сам си беше разбрал въпроса, може би щеше да говори по друг начин. Затова тези реплики на анкетьорите по време на тези инструктажи, те са много важни, защото те ни насочват към въпросите, които са потенциално рискови. Тоест, те анкетьорите не го питат това за всеки въпрос. Има въпроси, които са ясни, които са недвусмислени, които ние не очакваме, че ще има хора, които няма да ги разберат или че ще ги разберат. Един човек ще го разбере по един начин, друг по друг начин. В общи линии анкетьорите питат по тези въпроси, където те самите съзират някакъв риск. Нали, както се казва, когато повече глави мислят, по-добре, защото екипа го е мислил, формулира го по някакъв начин, мисли се, че всичко е перфектно, но един външен поглед винаги е добре дошъл. Така че тези инструктажи на анкетьорите, те съвсем си играят ролята на пробно изследване. Още повече, че обикновено, ние се шегувкахме вчера с вас, че вие ще правите екип от един човек с малко пари, ще правите изследването си 3 години, но ви казах, че обикновено големите изследвания, сериозните изследвания са екипна работа. Обикновено се работи с анкетьори, които не са адхок събирани. Това не са един екип събран адхок, за да проведе това изследване. Обикновено се работи с анкетьори, които имат много дълъг опит като анкетьори и те самите на база на своя дълъг опит могат да видят някакви неща, които ние не сме забелязали. Нали? Ние може да ги изчистим още преди да сблъскаме този въпросник с съответните респонденти. Така че тук тази предварителна работа с анкетьорите е много полезна, точно в тая посока. Отново да кажа, не им даваме свобода или ако им даваме свобода, тя е относително малка да преразказват въпросите, а на база на обратната връзка, която получаваме по време на инструктажа, тези въпроси, които те са ни посочили като проблемни, тези въпроси, които те очакват, че респондентите няма да разберат или ще се затруднят да ги разберат, или едни ни респонденти ще разберат по един начин, други по други,
това е основание ние да седнем и да ги преработим тези въпроси, така че да имаме подобрена версия на въпросника, така че да не се налага импровизация от страна на тютьорите, да не се налага те да преразказват, а този преразказ, нали, това преформулиране на въпроса, така че да стане по-ясен, отколкото е бил досега, е нещо, което ние трябва да свършим. И това си е наша отговорност. Не трябва да товарим тютьорите, те да вършат нашата работа. Така че това е първата стъпка. Нали? Минава се с анкетьорите през този въпросник и ако трябва, където трябва, се нанасят корекции. Втората стъпка е да се отиде вече с този въпросник и да се проиграе пробно изследване и с респонденти, с потенциални респонденти, като то се играе по истински сценарии. Т.е. ако е анкета, както ви казах, при анкетата ви отивате, давате въпросника на човека и седите до него, докато попълва. А ако е интервю, вие четете въпросите. Т.е. вие работите с този въпросник, така както ще бъде работено в истинското изследване. Вие четете въпросите и вие слушате коментарите на изследваните лица. Т.е. отново тук това, което казвате, е, че вие не събирате информация за тях. За вас в момента не е важно дали той ще посочи първи или втори или трети отговор. За вас е важно дали той разбира въпроса, дали го разбира по начина, по който вие си мислите, че трябва да го разбира, т.е. дали няма двусмислие. Дали разбира представената скала за отговори, дали намира себе си в тази скала за отговори, дали намира себе си повече от един път в тази скала за отговори. Всички тези неща вие ги получавате като обратна връзка от тази комуникация с респондентите. Така че това е в общи линии, това са нюансите, които са при интервюто. И там задължително търсим и обратна връзка от анкетьорите, защото те са хората, които непосредствено ще комуникират с респондентите, докато в първия случай анкетьора се явява само пощальон. Занася картата и я връща попълнена. Сега, тук искам да кажа обаче още някакви неща, които са важни. Нали, всички тези неща, които аз ви казвам, е от една така историческа форма на анкета, провеждана на хартия. И всичките работи, които говорим в момента, се отнасят за ситуацията, в която вие си правите анкетата на хартия и попълването става на хартия, независимо дали ще бъде попълвано от самия човек, самия респондент или ще бъде попълван от анкетьор. Но в момента вече масово новите технологии навлизат при анкетирането. Вие сами знаете Google Forms, най-елементарният пример е Google Forms, при който вие си правите една онлайн анкета и пускате и хората я попълват. Има и доста по-сложни системи, доста по-професионални системи за онлайн анкетиране, но има и такива системи вече, които анкетьорите по социологическите агенции, те вече не ходят на терен с една торба анкетни карти хартияни, те ходят с таблет. Отиват с таблета, въпросника е зареден вътре в таблета, нали, той чете въпроса от екрана на таблета и директно отбелязва отговорите в този таблет. Сега, всички тия неща, които ги говорихме с вас за неразбиране на въпросите, за двусмислие на въпросите, за липса на отговор или за възможност за повечето и отговор, те си важат. Нали? Това дали ще се прави изследването на хартия или на таблет, няма абсолютно никакво значение. Нали? Ако въпросът е формулиран мъгляво и не се разбира, няма значение дали го четете от хартия или го четете от таблет. Ако въпросът е двусмислен, също няма значение дали го четете от хартия или таблет. Ако липса отговор, пак няма значение. Така че повечето неща са нали, те са си едни и същи. Дали ще се прави на хартия, дали ще се прави на таблет или на едно и също. Единствената разлика тук е, че когато се прави електронен въпросник, независимо дали това ще е електронен въпросник, който вие ще го направите в Google Forms, ще го пуснете по мейла на респондента и той ще го попълва сам, или ще е електронен въпросник, който ще го заредите на таблета на анкетьора и той ще чете въпросите и той ще огражда отговорите, е това, че вие може да управлявате преходите. Или това, което ви казах, че
преходите, понякога хората по някаква причина не ги личат, не ги разбират, нещо има, но не спазват преходите, не спазват тези инструкции, които казват, ако тук си отговорил с да, прескочи следващия въпрос, пък ако си отговорил с не, отговори на следващия въпрос. Това нещо много лесно се управлява вече в електронните въпросници, така че поне една грижа ви отпада. Това става автоматично и фактически, ако съответният респондент избере дадения отговор или ако анкетьорът избере дадения отговор е казано, нали, че следващия въпрос трябва да бъде зададен, той се появява. Ако е казано, че следващия въпрос не трябва да бъде зададен, той просто не се появява и никой не разбира, че такъв въпрос има. Или не е като на хартията, където всички въпроси са ви пред очите и съответно вие, ако не спазите инструкцията, ще отговаряте наред. Тук не е така. Тук просто може да кажете, ако отговорил с да, покажи въпроса, ако отговорил с не, скрий въпроса. Но това дори в Google Form може да се направи, да не говорим за по-сложни системи, където със сигурност може да бъде направено. Така че технологията ви решава поне един от проблемите, свързани с това, което говорихме, нали, за пробното изследване, че трябва да сме сигурни, че респондентите разбират инструкциите за прехода и че след като ги разбират, не очакваме да ги спазват. Защото ако самите респонденти, които са в пробното изследване, не ги разбират, то няма как да очакваме, че и другите, които вече ще са в същинското, ще ги разбират и ще ги спазват. Така че има някакви ползи от новите технологии. Нали, помагат ни нещата да се случват малко по-гладко, отколкото се случвали преди в времето, когато изследванията се правиха на хартия. И последното, което искам да кажа, и затваряме темата за пробното изследване. Последното, което искам да кажа тук е, аз за себе си намирам ролята на статистика. Нали, вчера говорихме, или онзи ден беше вече, не помня кой от всичките дни беше, ролята на статистика по време на подготовката на изследването. Една от ролите на статистика е внимателно да гледа въпросите. Обикновено, когато аз съм участвал като член на екип, който разработва въпросници, нали, за изследвания, нови въпросници, които не просто адаптираме някой чужд въпросник, а изцяло и разработваме нов въпросник. Освен, че съм участвал в брейнсторминга, когато мислим въпроси, мислим скали за отговор, обикновено, дори да съм участвал, дори да не съм участвал, понякога колегите специалисти в съответната област си правят сами въпросниците, но обикновено ми дават накрая въпросника и така да се каже, аз имам последната дума по този въпросник. И аз го гледам вече от гледна точка на точно от гледна точка на скалите. И, всъщност гледам го от гледна точка на формулировка на въпросите, дали въпроса е добре зададен, дали не е двусмислен, но много внимателно чета всички скали на отговорите, защото така или иначе после данните ще дойдат при мен, аз да ги обработвам. И аз трябва да съм сигурен, че няма да се появят неочаквани проблеми при анализа. И затова трябва много внимателно да се огледат скалите. Дали няма пропуснати опции за отговор. Ако имаме някакъв проблем, в който ние не можем да изчерпваме предварително всички опции, дали е сложено задължително отговор друго, дали са написани навсякъде инструкциите, нали, това е нещо, което също много внимателно го гледам. Дали на всеки въпрос пише тук само един, тук всеки верен, тук само един, тук всеки верен. Нали? Така че, след като сме минали през обратна връзка от анкетьорите и през обратна връзка от респондентите, накрая и още една обратна връзка, за да сме сигурни, че всичко е направено колкото се може по-добре. Разбира се, винаги е възможно нещо да пропуснем. Няма 100% гаранция, че всичко сме видели, но да сме сигурни, че каквото е зависело от нас, усилията, които трябва да положим, сме ги положили, така че въпросника, с който отиваме на терен, е достатъчно добър и може да го използваме съответно по-нататък за теренната работа, да събираме данни с него, нали, и не очакваме
този въпросник да доведе до проблеми при събирането на данните. Да не очакваме да доведе до някакви изкривявания. Сега, както ще видим в темата си с извадките, очевидно не днес, утре ще бъде, всички тези проблеми, които биха могли да възникнат с въпросника и не само, те се натрупват в един особен компонент на грешката. Така че, когато стигнем да говорим за грешки, както ви казах, тази тема номер 5 ще бъде разтворена и в 4 и в 6, но в тема номер 4 сигурно ще говорим за грешки, за компоненти на грешките и един от компонент на грешките, част от него, не казвам 100%, но една част от него може да бъде предизвикана, да бъде генерирана от именно от проблеми с инструмента. Така че, ако ние искаме да избегнем тези грешки по-нататък, трябва да положим максимални усилия при пробното изследване да изчистим всички потенциални проблеми или поне голяма част от потенциалните проблеми да ги изчистим, за да минимизираме съответно и този компонент на грешката. Така че толкова за пробното изследване. Това е една сравнително кратка тема. Ако ви имате някакви въпроси, кажете, за да останат отговорите на записа. Ако не, ще спра записа. Спомням си вчера, че Адриана изрично посочи, не вчера, онзи ден, изрично посочи пробното изследване като тема. Нещо допълнително да ви интересува? Не бях аз в пробното изследване, индикаторите аз посочих като най-важна тема за мен. Някой друг е посочил. Добре, ако този някой друг ми припомни или просто не да ми припомни, не е толкова важно да знам кой точно го е посочил, по-скоро дали има още нещо, което би искал да разбере за пробното изследване, което аз пропускам в случая. Въпрос от мен. Това пробно изследване важи и за качествените методи, за качествено изследване. В смисъл, тогава също трябва да правим вид пробно изследване или само за количествените? Сега, тук има един нюанс на качествените методи. Аз отново ще отворя този текст, който коментирахме с вас и онзи ден и вчера. Ето, и аз имам въпрос. Добре. Този текст, който е свързан с емпиричните методи за събиране и анализиране на данни. Нещо, което аз ви казах тогава, че ние за всеки един от методите, най-отдолу, като приключи описанието на метода, има силни страни, слаби страни и цена. И аз ви споменах в някакъв контекст, вече забравих в какъв контекст го бях споменал, че всъщност качествените методи много често се предпочитат, защото те са евтини. А да, сетих се в контекста на валидизация, нали, че ние може да валидираме една скала количествено, но може да валидираме една скала и с качествени методи, че много често се предпочита да се валидира скалата с качествени методи, защото е по-евтино. Така че като цяло качествените методи имат това предимство допълнително пред количествените, че те са по-евтини методи. По-евтини, защото изискват по-малък екип, изискват сравнително по-малко време и съответно изискват сравнително по-малко финансиране. Но сега ще отидем на тези качествени методи и на всички. Това, което обаче устойчиво се повтаря, е, че тук, където пише цена, нали, казва малък разход на ресурсите, тъй като няма нужда от голям екип и много пари и много време. Има такива, които искат повече време, други, които искат по-малко време, но при всички случаи няма нужда от голям екип и няма нужда от сериозно финансово обезпечаване. Но важно е второто изречение. Макар че няма нужда от голям екип, качествените методи като правило изискват висока квалификация и опит на изследователи. Като правило, в качествените методи няма този посредник, който е анкетьора, който го има при количествените методи. Няма нужда от такъв голям екип с разпределение на ролите. При количествените изследвания имаме екип,
който разработва, подготвя изследването, разработва въпросниците, който после ще анализира резултатите, ще пише доклади и така нататък, но имаме и относително голям екип от анкетьори, от технически сътрудници и така нататък. Така че целият екип е голям. Разбира се, има разделение на ролите, има различна, как да кажа, различна нужда от различна квалификация. Нали? Когато говорим за екипа, обикновено квалификацията е по-голяма. Когато говорим за анкетьори, там не е нужно да имаме висока, толкова висока квалификация, колкото екипа, но така иначе като цяло екипа е по-голям, има ясно разделение на ролите в екипа. При качествените методи обикновено анкетьори няма. И екипа сам си прави изследването, което означава, че като правило екипа е по-малък, но тук вече става важно, че трябва да има изследователи с висока квалификация и голям опит, защото качествените методи, нали, ако използваме жаргонния израз, не са лъжица за всяка уста. Нали, аз, дето имам опит в толкова изследвания и съм работил с колеги от най-различни предметни области, аз не се наемам да прилагам качествени методи. Просто смятам, че нямам нужната квалификация и нямам нужния опит, за да прилагам конкретния качествен метод. Аз разбирам от нещо друго. Така че това, което е особеното при качествените методи, че при всички случаи се прилагат от хора с висока квалификация и голям опит, което означава тук, че това, което питате, да трябва ли да си тестваме инструмента? Да, в някакъв смисъл трябва да си тестваме, но тъй като ние няма да работим с анкетьори, които са с по-ниска квалификация, които евентуално няма да работим с голям екип от много анкетьори, които един може да преразкаже въпроса по един начин, друг по друг начин, нали? И това да доведе до изкривяване или до сугестии и така нататък. Обикновено изследователите сами си правят изследването, т.е. тези, които са изследователски екип, те провеждат изследването. Тук вече тези рискове са до голяма степен минимизирани именно заради това изискване за висока квалификация и голям опит на изследователите, които прилагат методите. Така че, разбира се, ние винаги казваме да, трябва да си тестваме инструмента преди терена, но имаме предвид, че в единия случай терена ще бъде правен от хора със сравнително по-ниска квалификация, а в другия случай терена ще бъде правен с хора с по-висока квалификация. Разбира се, сравнявам го само с анкетата, защото повечето качествени методи, поне тези, които тук сме описали, те са в директен контакт между интервюер и изследвано лице. И при наблюдението наблюдателя наблюдава директно, и при дълбочинните интервюта имаме директен контакт лице в лице между изследовател и респондент, и при фокус-груповите дискусии имаме директен контакт лице в лице между изследовател и респондент. Така че сравняваме само тези форми, при които имаме директен контакт лице с лице. Няма смисъл да го сравняваме с анкета, защото при анкетата, както казах, анкетьорът е само пощальон, той само носи картите и ги връща. Но при интервюто вече, дали ще е качествено или количествено интервю, вече има тази директна комуникация, затова сравняваме непосредствено. И разликата е в това, че в единия случай човек с относително ниска квалификация, и то много различни хора, които биха могли да преразкажат въпросите по различен начин, го правят. А в другия случай, ако се наложи нещо, съответно го прави човек с много висока квалификация, и то членове на сравнително малък екип. Другото, което е специфично тук, е самия инструмент. Ние не отиваме дълбочино интервю или фокус групова дискусия да го правим с въпросник. И там се прави с така наречения гайд. Гайда и за дълбочинните интервюта, и за фокус груповата дискусия, те са само насочващи. Нали, в един гайд се задава основните теми, и то малко на брой теми. Към тези теми се добавят подтеми или насочващи и уточняващи въпроси, допълнителни уточняващи въпроси, но в зависимост от това как тръгне разговора, изобщо не е задължително тези основните въпроси да се задават в този ред, в който са формулирани. Нали, може в зависимост от разговора да се задават в различен ред въпросите. Също така там целта е да се влезе в дълбочина.
там целта не е да минем първи, втори, трети, четвърти, пети въпрос. Разбира се, има изискване да се покрият всички въпроси. Нали? Не бива да остават въпроси без отговори, но нали, там вече е индивидуално. Там вече е конкретната комуникация, конкретното взаимодействие между анкетьор или интервюер, да го кажем, при качествените методи и респондент. И там нещата не са чак толкова строго фиксирани, както е при количествените методи. Не е първо, второ, трето, пък първо да има АБВГ, пък второ да има АБВГД и така нататък. Така че, да, нали, винаги е хубаво да си погледнем инструментите преди терена, да ги огледаме, да сме сигурни, че са окей. Все пак това е така доста по-важно при количествените методи. При качествените методи дори нещо да пропуснем, разчитаме това, че все пак работим с високо квалифициран екип и те могат да компенсират този пропуск, така се каже, движение. Така че има нюанси при качествените изследвания. Сега при вас е особен случай, предполагам, че ме питате от гледна точка на контент анализа, но както стана ясно от вчерашния ни разговор и от този днешния, вие ще правите такава количествена разновидност на контент анализа, т.е. по-скоро при вас е качествен метод. Вие ще работите с въпросник все пак. Единствената особеност е, че с този въпросник вие няма да интервюирате жив човек, а вие в кавички ще интервюирате някакво съдържание, най-вероятно текстово съдържание. Т.е. вие трябва да минете през това съдържание и да си да видите по всеки въпрос какъв код бихте сложили или кой код смятате за правилно. Това, което тук мога да допълня отново, правилно интерпретирам, че ме питате от гледна точка на контент анализа, е това, че ако екип го прави, т.е. ако вие сама си вземете целия масив, всичките текстове, които искате да ги анализирате и сама си ги типологизирате най-напред и след това сама си ги кодирате и сама си въведете данните, не би трябвало да има проблем. Абсолютно не би трябвало да има проблем. Въпросът е, че аз съм участвал в няколко контент анализа. Не всички са публикувани. Мисля, че единственият, който е публикуван, е този, който ви показах вчера. Но когато се работи с екипи, когато повече хора типологизират и повече хора кодират и въвеждат данните, е възможно да има такова двусмислие. Възможно е да има един човек да кодира един текст по един начин, а друг човек същия текст да го кодира по друг начин. И тогава тук при всички случаи трябва да се направи такава предварителен инструктаж на тези, които ще кодират и той пак да играе ролята на пробно изследване. Тоест отново се минава въпрос по въпрос по този въпросник и отново търсим обратна връзка от екипа, т.е. от всички, които ще кодират, дали всички го разбират по един и същи начин, дали няма въпроси, дали някой нещо не му е ясно, дали някой го разбира по един начин, пък друг го разбира по друг начин и така нататък. Така че, ако за това ви е всъщност мотива да зададете въпроса, то си е горе-долу това, което говорихме за интервюто, само че тъй като там няма жив респондент, нали, не може да направите втората стъпка, не може да направите пробно изследване с живия респондент, но задължително трябва да направите пробната стъпка, първата стъпка, инструктажа с тези, които ще кодират. И това на ваше ви играе ролята на пробно изследване, защото след този инструктаж, след обратната връзка, която получите, вие ще им дадете преработен вариант на въпросника, нали, където всичко това, което е уточнено, е коригирано и поправено. Така, първо за Адриана, достатъчно ли беше това? И второ, някой каза също, че има въпрос, но не чух кой каза, че има въпрос. Но така иначе да си зададе въпроса. Аз бях... Добре, то, кажете. Нещата и методите за количествени и качествените винаги са свързани с контакт с определен добро. Просто да внимание, че COVID-19 пречи много на подобни типи изследвания. Абсолютно да. Значи, тъй като сега покрай COVID-19 нали,
аз участвам в различни онлайн семинари, конференции и така нататък. Една много дискутирана тема е как провеждаме терен в условия на коронавирус. Има доста доклади и доста колеги работят, включително аз в петък имах дълъг телефонен разговор с една колежка, точно по този въпрос. Нали, тя в момента се е хванала сериозно да го прави. Тя е колежка от БАН, така че може би по-скоро няма как да я познавате. Но много сериозно се е хванала с този методологичен проблем. Нали? Как ние си правим изследване в условия на коронавирус и фактически какво правим, когато имаме такъв висок процент на откази. Ние така е, че утре, когато коментираме вече в по-голяма дълбочина извадките, ще коментираме и темата за отказите, темата за неотговорилите, което е сериозен проблем при предишните изследвания. Значи COVID-а от една страна затрудни достъпа, ние физически не можем да контактуваме с тези хора, а когато контактуваме онлайн, рязко нарастват неотговорилите. Така че тук със сигурност се създават изключително сериозни проблеми, но те първа, нали, в момента, тъй като всички се сблъскваме с тях, има така интензивна работа по въпроса. Надяваме се, че да кажем до година, година и половина, две, вече тази работа ще доведе до някакви резултати, чисто методологически. За сега още всичко е в процес на проба и грешка. Нали. Пробваме, не става, пробваме нещо друго, но се надяваме, че може би ще имаме полезен резултат. Не веднага, разбира се, но след някое време. Добре, окей. Само да попитам Цветан, понеже аз може би ви прекъснах въпроса и не ви слушах до края. Имате ли още нещо да добавите? Не, благодаря ви. Благодаря ви. Да. Отговорихте, което сме интересуваше. Благодаря ви много. Други въпроси има ли? Ако няма други въпроси, тогава ще спра записа.